Здравейте, аз съм Радостина Янева, адвокат и медиатор. Последви ме за още, тук има много полезна информация. А сега ще отговоря на един такъв въпрос, който им беше зададен преди време и той касае почивките в работния ден. Част ли са от работното време или не са част от работното време? Общото правило е, че работният ден се прекъсва с една или няколко почивки, едната от които е не по-малко от 30 минути е за хранене. Организацията на почивките става в правилника за вътрешен трудов ред, така че работодателят има известна свобода как да организира почивките в работния ден. Също така, общото правило е, че почивката като време, в което служителят не работи, разбира се, не е и част от работното време. Има обаче едни работници и служители, при които почивката за хранене е част от работното време. Ако ти е интересно кои са тези работници и служители, пиши ми долу в коментари, ще направя видео по темата.